8 без 10 тръгване от Пловдив за посока Димитровград. На вагонно-ремонтно депо Пловдив изведнъж машинистът се обърна и каза, че сме до тук, защото пантографа се откачил и не може да го закачи обратно. Не достига височина. Опита се да даде по инерция влака назад малко да го пусне, но не се получи. Тогава на шега подхвърлих, че трябва да бутаме влака. След няколко минути машиниста с още няколко от по-младите мъже слезоха и започнаха. И след малко видя как влака се движи назад, около 20 метра. След това се качиха и наново успяхме да тръгнем. Всички бяха много въодушевени, разпалени. Машиниста се шегуваше, че ще влезем в новините. Кондукторката се благодареше на младите момчета и на мъжете и казваше мъжки момчета. И за мен това беше много интересна преживелица, която се струваше да бъде описана и разказана и вдъхновяваща същевременно, че за човешкия дух няма непостижими неща.